присно во веки веков. Амин. Святый Боже, святый, крепкий бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, прости грехи наши, владыка, прости беззаконие наш. Святые, пусти целемушки наши имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, иси небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко небеси на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же им оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Да будь Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и Бога и веков. Аминь. Господи, объясня нам, Господи, гради во имя Господе. Господи, объясня нам, благословен гради во имя Господне. Господи, объясня нам, благословен гради во имя Господне. Богородице, прилежуди, не притеце, крещи смирени, припаде покаяние свой, исповеди души. Владычице, просвети да нас, помилуй нас, но отврати Твоя рабичи, яко Ти едино надежду има. Аминь. Те вовши никогда, Богородице, сили Твоя глаготи недостойни, аж и бетини би престоява молящи. Ови нас избави от облик и бед, Боже, би сохранил духи свободни, те уступим от Тебе, Владычице. Твоя гора би спасаешь, пред всяких плоти. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко святости Божий наш и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ниде заставляя всех святающих, праведи наши судья, добротите душе покаянию. Яко водится лучше со слезами, Господи, помилуй меня. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Дева, рук наших дела исправи, и прощений прегрешений наших испруси, внегда пети нам ангельское пение. Пресвятая Богородице, спаси нас, Дева родила весь Иисус, обращая, и Дева пребивай, слепа и безневестная. Богородице Мария, Христа Бога нашего, моли спасися нам. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Дева, рок наших Дева исправи, прощений прегрешений наших испруси. И на пети дава Господи пение, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Выберся. И духові Твоєму руки моєму властрахи, Господи, моя світлина і моє спасення, от кого ж ти служила, Господи, крепостна моя живот, от кого ж ти се плашу. Ревендрос. Исполни
посланието на светия апостол Павел до евреите чтение. Братя, както свещаващите и освещаваните всички са от едного, затова той си не съмнува да ги нарича братята майки, ще възвестя името ти на братята си. Посред църква ще те възпея, и пак ето на мене и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, чрез смъртта да порази Бога, когото е властта на смъртта, сирът дявола, и да избави ние, които от страх пред смърт през цял живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, то се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото в това, що само претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Разблагоговение Исусът Евангелие вірно стежки. Духові Твоєму. Есе чете і святот Евангелие от Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при хората се намира капалня по еврейски наричани Витеза, която има 5 приходи, в тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и свекали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господ от време на време стоеше капалнята и развърши водата. И който влизаше след раздвижване на водата, поздравяваше, от каквато болест не застрадаше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Мир Господу да се помоли. Господи, помилуй. За мира свиши и за спасение на нашите души, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и за съединението на всички, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За този свети храм и за уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За високопреосвещенишия наш митрополит Игнатий, за честното презвитерство, за дяконството в Христа, за целия притчи народ, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За това село, за всякакви град, село и страна, и за уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен, и за спасението им, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да слезне върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово,
Господу да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове и наследници на Своето царство, чрез причащаване и поръсване с тая вода, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като спомним се всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. На Господа се помоли. Господи, помилуй. Боже, великославник, който прави безброй чудеса. Дойди сега, владик, прерабици, които се молят и пъти Светия Твой Дух. То свети тая вода и дай на превършите Твои раби. Кория, Гергана, Кави, Димитрида, Станислав, Константин, Станислав, Филио, Христо, Васил, Юлия, Милена, Петра, Андрея, Петя, Марио, Петрарка и всички от тези, които са допринесли за изграждане от този храм. Премахване на страданията, прошка на греховете, изцелени от болка, освобождение от всяко зло. А тъй също за утвърдяване освещение на този параклис, чест на Света Марина, очистено от всяка скръта и правонадялското коварство. Защото Първо се препославяне Твое име на Отца и Сина и Света го Духа, и ни пристои во веки веков. Господи, благочестивие, православен български народ, Господи, по Твоята закрива. Господи, високо преосвещение, вид проклет наших нати, свещи монашески чин. Господи, и помилуй православните християни, които стоят тук и Ти си воля. Даруй душевно и телесно здраве към това християнско общество, слушате евангелски милостив. Помини Господи, които ни мразят и които ни обичат. Но Боже, наши братони, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помини Господи, брати, които са плени скрипи от тях и нас. По великата си милост избавите от всяка неволя, защото Ти си избран целият Христе Боже наш. И затова на Тебе слава правим с беззащални от Твоя пестести Евангелиум, който веки веки веков. Амин. Господи се помоли. Господи помилуй. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони окото си, чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланянето на своята глава ознаменуваме нашата робска покорност. Удостоени чрез причастяването с тая вода да се изпълним с Твоето освещение и да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Амин. Господи, люби Твоя и благослови достояние Твое, победи православного българского народа, да съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Още се молим за милости, живот и здраве, спасение, изцеление, и освобождение от вековете на Божия. Свой ангел, Гана, Камен, Димитри, Местресна, Константин, Станислав, Филип, Христос, Божия.
Андрея Петър, Марио Петранка, Злойни Боже, Спасителю наш, упование на уния, които живеят на всички краища на земята и които са далеч от море, милости, бъди владиком, за нашите грехове ни помилвай, защото си милостив и човек любив Бог. И на Тебе въздаваме слава на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. И Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, Честито Параклис, даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. И живую дали Христу волю Божия. Нашу ради спасения Христа, всички Бог нас, политически просто Своя Мати. И се свети Твоя спасет на всякого човека улица. Молитва ми светих Отец наших, Господи Исус Христе, Боже наш, приемай нас. Амин, амин. Благоденствено е мирно житие, здраве же спасение, и во всех благое поспешение по наш Господи. Рабов Божий Флориан, Гергана, Камен, Димитрин, Станислав, Константин, Станислав, Филио, Христо, Васил, Тодор, Юлия, Милена, Петър, Адриан, Петя, Марио, Петранка, и все здесь стоящих и празднующих празник се, и сохрани на